Кой е най-богатият човек, който някога е живял? Илон Маск. Джеф Безос? Може би Рокфелер? Грешка. Отговорът е човек, за когото повечето от вас никога не са чували. Германец от 15 век, който е контролирал 2% от цялата икономика на Европа. В днешни пари – около 400 милиарда долара. Казва се Якоб Фугер. Прякорът му е Якоб Богатия. И историята му ще ви научи повече за парите, отколкото всеки университет. Защото Фугер не е просто трупал богатство. Той е изобретил принципи за печалба, които работят и днес, 500 години по-късно. Остани до края и ще разбереш точно как един син на текстилен търговец се е превърнал в човека, който прави и разваля императори. 1459 година. Град Аугсбург, Германия. Якоб Фугер е седмото дете в семейство на текстилни търговци. Семейството вече е богато, но не толкова богато. Те са в средната класа на търговците. Младият Якоб първо е изпратен да стане свещеник. Учи в манастир. Но на 14 години баща му умира и планът се променя. Братята му го извикват обратно, имат нужда от помощ в бизнеса. Първият важен урок – Якоб не се оплаква. Той вижда възможност. Докато братята му Улрих и Георг управляват текстилната търговия, Якоб е изпратен в Венеция, финансовата столица на света по онова време. Там той учи нещо революционно – двойното счетоводство. Звучи скучно, нали? Но това е било като да откриеш интернет в 15 век. За първи път търговците могат точно да следят приходи, разходи, печалби. Якоб разбира, онези, които контролират числата, контролират парите. Но най-важното, което научава във Венеция. Банкирането прави повече пари от търговията. Защо да продаваш платове с 20% печалба, когато можеш да даваш заеми с 50%? Защо да работиш за пари, когато парите могат да работят за теб? 1487 година. Якоб е вече водещ в семейния бизнес. И прави нещо, което го отделя от всички останали банкери, той не иска парите си. Той иска активи. Ето как работи. Ерцхерцог Сигизмунд от Тирол се нуждае от пари за войната си. Иска заем от 150 000 флорина, огромна сума. Банкерите се колебаят. Не и Якоб. Той дава парите. Но вместо да иска връщане в брой, прави гениален ход. Дай ми правата върху сребърните мини в Швац. Сигизмунд се съгласява. Няма избор. Какво се случва след това? Фугер не само получава обратно заема си със сребро от мините. Той получава монопол върху добива и продажбата на сребро. Всеки, който иска сребро в региона, купува от Фугер. Принцип номер 1. Заемът е само началото. Истинската печалба е в контрола. Но Якоб не спира до тук. Той повтаря същата схема с медните мини в Унгария, живачните мини в Словения, златните мини в Словакия. За 10 години Фугер контролира почти целия добив на ценни метали в Централна Европа. Замисли се, той не копае. Не работи в мините. Просто контролира ресурса. И ето тук идва втората гениална стъпка. 1519 година. Император Максимилиан I умира. Трябва да се избере нов император на Свещената Римска империя, практически владетелят на Европа. Има двама главни кандидата – Карл V от Хабсбургите и Франсуа I, крал на Франция. Как се избира император? Гласуват 7 курфюрсти, най-влиятелните благородници в Германия. И да, можеш да им платиш за глас им. Франсуа I предлага 300 000 флорина. Карл V няма толкова пари. Отива при Якоб Фугер. Фугер му дава 543 000 флорина. Карл V печели. Става император. Замисли се за това, Якоб Фугер току-що е купил императора на Европа. Но най-брутална е историята, която идва след това. Година по-късно император Карл решава, че дълбовете му са станали неудобни. Обмисля да не ги плаща. Фугер му изпраща писмо. Това писмо е влязло в историята. Пише следното.
Известно и е ясно като бял ден, че вашето императорско величество не би получила римската корона без моята помощ. С други думи, без мен ти нямаше да си император. Плати. Карал плаща. Принцип номер 2. Властта не е в титлата. Властта е в това, кой дължи на кого. Но как Якоб знае кога да влезе в сделка? Как взема правилните решения? Представи си, 16 век. Няма телефони. Няма интернет. Новините пътуват с конна поща. Който получи информацията първи, печели. Якоб Фогер разбира това перфектно. Затова създава първата част на куриерска и разузнавателна мрежа в Европа. Ето как работи. Във всеки голям град – Лисабон, Венеция, Антверпен, Краков, Фогер има представители. Тези хора не само търгуват. Те събират информация. Кой крал планира война? Кой благородник фалира? Къде храната ще поскъпне? Кой е открил нови търговски маршрути? Всяка седмица куриерите носят доклади до Аугсбург. Якоб знае какво се случва в Европа седмици преди конкурентите му. Примери, когато испанците откриват сребърни мини в Америка, Фогер научава месеци преди останалите. Какво прави? Веднага започва да продава сребърните си запаси, преди цената да падне заради новите запаси. Когато Португалия открива морският път към Индия, Фогер веднага инвестира в търговията с подправки. Принцип номер 3. Информацията е по-ценна от златото. Днес ние имаме Bloomberg терминали, Reuters и Instant News. Фогер е направил същото, но 500 години по-рано. Добре, нека обобщим. Какво точно прави Якоб Фогер толкова богат? Ето 5 му принципа, които работят и днес. Първо, парите работят за теб, не ти за тях. Фогер не обменя време за пари. Той дава пари на заем и взима активи, мини, монополи, права. Днес това са акции, имоти, бизнеси. Купуваш активи, които генерират доход. Второ, контролът е по-важен от собствеността. Фогер не притежава физически всички мини, но контролира правата върху тях. Днес франчайзи не притежават продукта, но контролират дистрибуцията. Apple не прави телефоните, но контролира дизайна и софтуера. Трето, влияние равно на неварич. Фогер прави императори зависими от себе си. Така получава политическа защита и бизнес привилегии. Днес нетворкинг, лобизъм, стратегически партньорства. Онзи, който познава правилните хора, печели. Четвърто, информация преди действие. Фогер инвестира в разузнаване. Взема решения базирани на данни, не на емоции. Днес Google Trends, Market Research, анализ на конкуренцията. Никой успешен бизнес не се прави на чувство. Пето, реинвестирай всичко. Фогер живее скромно за своето време. Не харчи за лукс, цялата печалба връща в бизнеса. Днес Уорън Бъфет живее в къщата, която е купил през 1958. Джеф Безос реинвестира в Амазон 20 години преди да стане най-богатият човек. Последните думи на Фогер, малко преди смъртта си през 1525, на 66 години, той казва: много от вас мислят, че не трябваше да печеля толкова много. Аз мисля различно. Ще печеля, докато мога. Не иска пенсия. Не иска баланс. Иска развитие. Живеем в различно време. Няма императори за купуване. Няма сребърни мини за монополизиране. Но принципите си остават същите, търси контрол, не просто собственост. Не казвай, имам бизнес. Питай се, контролирам ли нещо ценно. Инвестирай в информация. Учи. Анализирай. Питай експерти. Google Trends. Udemy курсове. Подкастс. Книги. Прави парите да работят за теб. Заплатата е капан. Активите са свобода. Реинвестирай. Не харчи първата печалба за нов телефон. Връщай я в бизнеса. Създавай влияние. Нетуъркинг не е продаване. Е създаване на взаимноизгодни отношения.
В Огер няма MBA. Няма бизнес коуч. Няма книги как да забогатееш за 30 дни. Има само ясна стратегия, дисциплина и готовност да действа, когато другите се колебаят. 500 години по-късно неговите принципи все още правят хора богати. Въпросът е, готов ли си ти да ги приложиш? Ако този материал ти е бил полезен, остави коментар какво си научил. И сподели с някой, който иска да разбере как наистина работят парите. Благодаря, че гледа. Последвай канала и ще се видим в следващото видео.